Добър вечер! Здравей, скъпи приятели! От днес ще си говорим за сънища. Ако поставим един до друг сънищата на 50 годишен човек и изчислим времетраенето им, ще установим, че той е сънувал в продължение на 5 години. 5 години, ще рече около 1800 дни или 45 000 часа. Цели 5 години от живота си е живял в друга вселена, в коренно различен от всекидневието свят. Виждал е хора, места, предмети, животни, които за него са били действителни. Нещо повече, прекарал е тези 5 нощни години напълно вдаден в себе си и така е открил вътрешните си сили. Впрочем, често се озовавал и пред открехната към всемира врата. Този дълъг нощен живот протича извън времето и пространството и все пак сънуващият действа. Той лети, рее се, плува, дирижира оркестри, носи се в небето, напълно естествено и усеща всичко това като истинско. Още малко статистика. Ние спим през около 1/3 от съществуването си на тази земя и 1/4 от това време е населено с съновидения, казва Пиер Дако. Сънят е личното ни приключение. Тази вечер съм поканила едни млади, много талантливи хора от Америка, от България, чието представление е базирано изцяло върху техните сънища. С пилотния си проект «Дисонанс за двама артисти», новата независима театрална компания Паник Бутон театър заявява своето място на българската сцена. Паник Бутон театър е основан от българската режисьорка Василена Радева, носител на Икар през 2010, наградата Стоян Камбарев през 2011 и Ескер през 2010 и американски актьор Нейтън Купър. «Дисонанс за двама артисти» е авторски спектакъл «Сънуване», чиято тема е човекът, който трескаво търси в сънищата си своята изгубена идентичност. Текстът за пиесата е създаден от двамата актьори. Нейтън Купър от САЩ, който споделя себе си в една нова реалност, пребиваването в България като баща, съпруг и свободен артист, и Богдана Котарева, завърнала се от обучението си във Франция. Използвани са фрагменти от техни сънища и детски спомени. Представлението задава два важни екзистенциални въпроса. Кой съм аз и какво движи света? Мъжът е чужденец, който опитва да се изрази на един немайчин език в един необясним контекст на своето настояще. До него неизменно е загадъчна, вечно трансформираща се жена. Тези сериозни теми обаче са застъпени в спектакъла по един атрактивен, игрови начин, чрез средствата на танца и обектовия театър, не особено познат в България. Зрителите ще станат свидетели на много актьорска импровизация и на красив визуален разказ. Спектакълът е създаден в копродукция с ДНК, пространство за съвременен танц и перформанс в НДК, с подкрепата на Столична програма Култура, както и Фондация Америка за България и Арт Офис, чрез програмата за българо-американски обмен в областта на театъра. БНТ е медиен партньор. И те са тук тази вечер Василена Радева и Нейтън Купър. С Нейтън на български ли ще говорим? Ако обичате, да. Ако обичате. Да. Ние обичаме български език, да. Да, може. Защото той говори страхотно в представлението. Аз го гледах в края на миналия сезон. Обаче си мислех, че може би си е научил репликите наизуст. Ами би трябвало за представление и също. За представлението си ги учиш по принцип. Но по принцип говоря на български. Както виждам. Да, страхотно. От колко години е в България? От колко години си в България? От 3 години горе-долу. Браво на теб. Точно 3. Да. За Колкото 3? е голям първия ни син, всъщност той дойде 10 дни преди да се появи синът ни. Така ли? И заедно учат български. Така ли? А всъщност вие сте се запознали извън България. Да, в Америка. Да, в Нью-Йорк. Ще стигнем и до тази история. Мен ми е много любопитно. Добре. Но започваме от вашия Паник Бутон театър. Това е много важна стъпка. Аз ви поздравявам за нея. Решили двама души да си направят театър. Да си направят частен, независим театър и да бъдат максимално свободни в него. И то, след като един от тези двама души вече е получил Ескер, Икар, бил е признат, така да кажем, от конвенционалния
от официалния театър. Това е много смело, много дръзко. Как се решихте на тази стъпка? То всъщност тази стъпка не е нещо необичайно. Много творци, артисти български решават, че свободата и това, което наистина не могат да не направят, а пък не е толкова конвенционално, се реализира в независимата сфера. И има доста интересни независими театрални компании. Нашата е една от най-новите, но до сега така общо взето си е доказано, че е добър вариант за творчество. Веднъж стана дума в това студио. Точно мисля, че Ида Даниел беше един от гостите, си говорихме, но тя застана срещу Ани Вълчанова и Марии също беше. Да, това всъщност обсъждахме едно представление, което не знам дали сте гледали, но е прекрасно. Влиянието на гама лъчите върху лунните невени. Да. И тогава стана един лек сблъсък, защото Ани Вълчанова, актриса в Държавен театър от години и така, каза: вие в независимия не ни пускате, вие не искате да работите с нас и е чиста случайност, че аз съм попаднала в такова прекрасно независимо представление. Има ли такъв момент на някакво невидимо, да не го наричаме съперничество, но сякаш хората, които се занимават с независим театър, се смятат за по-висш вид, по-интересен? И какви са тези тук конвенционалните, нали, артисти и конвенционалния театър? Той не ги интересува изобщо. Ами не, аз не мисля, че е така. Просто съвсем колегиално актьорите, които имат смелостта да са на свободна практика, всъщност е добре да бъдат заети в продукции. Да играем някъде, да играят, да, кажи ми. Тъй като много рядко държавните и общинските театри пък вземат актьори на свободна практика. Защото нямат пари да те се позволят. Грижат за актьорите, които са им в щата. Съответно, толеранса от независимите продукции към така наречените актьори на свободна практика, които са безработни актьори много често. Но професионални. Професионални, да. Защото Нейтън е американец. Да. Откъде си? От Колорадо. От Колорадо. Но аз живеех доста време в Балтимор. Okay. Там имах своя театър. Така. Своя театрална компания, която започнах с моите колеги от моят университет. Така. Учихме заедно в Колорадо, преместихме цялата компания в Балтимор. Така. Ти ги изостави. Да, но продължи театър там. Но те продължиха да работят. Да, в 10-тия сезон той там мислеше, вече. че без него няма да могат да продължат. Знаех. Става дума, че в Америка страшно много хора са непрофесионални актьори, но се изявяват на най-различни сцени. Така наречения независим театър там се случва по кафенета, по магазини, по мазета, по барове и много често той изобщо не е на професионално ниво. Докато тук всички, които участват и в независимите проекти, и в официалния, така да кажем, конвенционалния, държавния театър, всички са професионалисти. Минали са през най-малко 4 години професионално обучение. В този смисъл има голяма разлика. Има, но, например, моят театър беше нещо между... Нямаме държавни театри в щатите. Имаме нещо, което е почти същото. Те са институции. Институционални театри, нещо. Не знам превод точно какво ще бъде. Институция е много добра дума, да. Да, и те са много големи театри и те имат доста пари. И от другата страна има театри с доброволците. Които ходи там, те не са професионалици, тези актьори. И ние бяхме нещо между нямахме пари да ставаме институция. Да. Обаче нашите актьори бяха професионали. Всички е учил. Добре, но как се финансира, е интересно, тези и двата вида? Как се финансират там? Защото тук винаги, като стане въпрос за финансиране се започва едно страшно мъчене. Има... И държавните театри, горките, а пък независимите проекти още повече. Доста пари от театри там идват от или грантове. Да, т.е. има конкурси, има фондове, които предоставят пари за такива проекти. Или от щат има други пари, които... държава, общината. Общината, да. От всяка щат. Общината от щата. Отделя пари за... Така както се финансират в София, да кажем, общинските театри. Да, може да кандидатстваш през града, като тук.
все пак може да кандидатстваш през София или общината. Можеш през София, тук София също дава за независим театър. Друг вид в щатите е да пита хора за донации. Така. И това Дарения Окей. от частни спонсори. И лични спонсори. Да. Смисъл, и там имаш... Тук не се случва още. Да, няма система тук. В щатите, ако аз давам пари до някакъв театър, после, когато аз платя моите данъци, аз имам намаление. Облегчения. Да. А тук нямаш. Няма система тук. Тогава там хем система е по-сложно, защото... Сложно е, ма Гаврийки Пик, ти където и да отидеш в щатите да прекъсно някой някъде играе театър. Но то невероятно е това. Колко много авторска драматургия се играе. Колко малко класическа и колко много хората пишат, играят, от свое име изнасят, представят. Според мен има също тук това работа. В моята гледна точка съм бил тук само 3 години. И преди това съм доедох някакви пъти. Бил си в София? Да. В София. Добре. Именно. Говорим за София. Другаде, в по-малките градове, за съжаление, и хората са ги напуснали и няма достатъчно публика. И театърът съвсем умира. Стоят едни, Василена сигурно ти е разказвала, пък може би си ги виждали, огромни, прекрасни сгради. Съм гледал, съм гледал ги. В щатите, ако мислиш за Ню Йорк Сити, за Чикаго, за LA, разбира се, има доста театри, доста компании, така нататък. Ако си в някакъв места в средата на щатите, в Канзас, там само има поляни и трава. Поляни и това. Това няма театър там, нали? Тогава не е всякъде в щатите. В столичните има много театър. Обаче, когато ходиш до някакъв по-малко места, няма театър там. Никакъв. Ако имаш, това е непрофесионален театър, със сигурност. А Василена, ти какво правеше в щатите тогава, когато срещна Нейтън? Аз бях на един семинар, се води, макар че беше лаборатория, доста дълга и сериозна, за режисьори от цял свят в Линкъл Център. Това е театъра, който има един от най-бродуейските. И всъщност един продуцент, който беше гледал тук на Варненско лято Норд-Ост, ми каза, трябва задължително да те запозная с един директор на театър в Балтимор, и защото ми се струва, че можете да работите заедно, имате сходни стилове на работа. И аз тогава бях доста скептична. Казах си какъв ще е този директор. На мен общо взето не ми се работеше много там от това, което бях видяла на Бродуей. Честно казано, не ми хареса бродуейския театър. Така, всички знаят колко добри представления могат да се видят на оф Бродуей. Да, колко пари се изсипват в Бродуей, но пошлостта е повсеместна. И то е един комерциален театър за туристи, предназначен предимно. Абсолютно. И аз така, затова и бях скептична, да го срещна този човек, нали, едва ли ще работим заедно. Но отидох в това театърче, в което ни беше определена срещата, и звъннах, че съм долу на този продуцент. Той каза, сега пращам някой да те вземе. И Нейтън отвори вратата долу и аз си казах, какъв хубав актьор имат в този театър. Жалко, че имам среща с директора, а не с актьора. И при което после обаче се оказа, че това е директора на театъра. Да, той ми отвори вратата и метафорично, и буквално отвори врата към нашия живот заедно. И така се запознахме. Прекрасна история. Се разбра, че ще работим заедно и един дългосрочен проект. Много дългосрочен. С 2 деца вече проект. Децата ви на какъв език проговориха първо? Аз на английски. Ти на английски, да. Те на кой език? Бебешки език първо. Което се чува и във вашето представление. Страшно ми хареса, че сте записали едното дете и то нещо си говори на бебешки език в началото, много дълго си говори. Това е нашето дете, по-голямото, Разбрах, че е вашето, Всъщност, те говорят с мен на български, с Нейтън на английски, като малка е само на 1 годинка и той общо взето говори на един език, нали, с двамата. Да, не и викове. Но нашето по-голямо, той е учил
двата езика също временно. Не беше той казал само нещата на български, после на Тоест не английски. се е забавило проговарянето Не, беше езиците. някакви думи, той каза Apple. Но за други неща, куче. Не знам. Разбираше си Да, думички, да. да. Много е смешно сега, че като говори с Нейтън на английски, после идва и ми превежда на мен на български същото, което са си говорили. Да, вече си имам и малък преводач вкъщи. Филма, великолепният филм, който вие избрахте да озвучи това предаване днес, Аризонска мечта на Костурица, знам, че не е срещнал очакванията на продуцентите си в Америка. А ти като директор на театър можеш да се идентифицираш с този проблем. Той е получил много повече пари, отколкото е спечелил от бокс офис и съответно Горкия Костурица до ден днешен няма втори филм там. Замислих се, защото мисля, че има още един филм в Америка. Американски ли? Може би някой му е дал все пак, защото човек е определено се... За Аризонска мечта. Да. Той определено се подиграва с някои американски клишета, с американското кино, нали? Но филмът е прекрасен. Да. Ами, да, и той всъщност, аз видях доста връзка и в темата на нашето представление, но също и в това, че има специфична ниша този филм и наистина не е комерциален, но не само в смисъла на няма да спечели пари, но и в смисъла, че този филм трябва да се усеща, а не да се разбира. Тоест, ако логически подходиш към този филм, няма да знаеш точно какво ти е дал. И има нещо общо и с начина, по който ние искаме да работим в нашата компания Паник Бутон театър. Доста сетивно и интуитивно. Ще говорим и за обект, така наречен обектен театър и за сънищата, но да чуем първото ни парче тази вечер. Find the beautiful old street, not rushing through this time. In a power of that lady reigns supreme. Come and drink with a false name in circus clothes, forget their pain. They are the zombie bodies caught in the glow of a TV screen. Just forget it. Forget it all. The TV screen. You feel small, no life at all. Съжалява ли си някой, че си напуснал Америка, Балтимор, тук цяла България иска да отиде в Америка, ти пък си дошъл в България? Не, си липсвам семейството ми, приятели ми там в Балтимор. Иначе живот тук доста е добре. Кажи какво те впечатлява най-много тук. Освен Василена, разбира се. Да, Василена е първото, трябва да кажа.
Не знам, хората, много Нашите обичам хората. планини зелени. Да, това е второто, сигурно. Природата. Но хората тук, колко... Не знам, хората тук са много отворен. Нали, ти срещаш някой за първи път, ти казва, ела на гости на вечеря до вечера. Да. Добре. И след това ти си много хубав приятел с тях и хората тук са много добри. И природата е прекрасна. И храната е много добре Вкусна. също. Да. Да. Какво повече можеш да искаш? Аз мисля, така. че Да. храната много натежава в това, Натежава. в решението къде да живеем. Да. Много обича да си хапва и това вече го спечели съвсем, когато си похапна тук в България първия път. Мога да живея тук. Да. Какво обичаш да си хапваш, Нейтън? О, Да проведем едно истинско лайфстайл интервю. Какво Да. ядеш, кога си лягаш? Да. ами, ядме много салати, честно Така, казвам. шопска Много салати. салата. Не само с зеле, моркови, Зеле, моркови, добре. витамини, салати или в ресторанти, не знам как се казва там. Извън това, хапваме много кинуа. Хем сме Все вегетарианци. Но така извън... Дали мога да кажа това на телевизия, не знам. Ще Разбира сме се. вегетарианци. Сме Що вегетарианци. лошо? почти. Не е лошо. Много хора, които срещам, ако казвам, че сме вегетарианци, казват, и децата ни за сега, така в месо има някакви витамини, но които ти само си- не може да намира в месо и те Има ще... го в ядките също, нали? Да, знам. Същите Може да балансира диета с... Да, ако хапнеш един ден леща, други ден гречка или елда, други ден на худ, други ден боб, например, намира баланс в диета. Окей, просто как ти кажа. И легнам между 11 и 2 сутринта. Това Въпрос вече не на- беше въпрос. Аз се шегувах малко с Лайфстайл, вида да. интервюта, Той но, обаче- но Махни нищо, го. това пак е, то е много готино. Така разбираш много неща за да, човека. Въпроси, задачи, веднага поема. Да. А как взе решение да дойдеш да живееш в България? Как решихме или? Да? Не знам, за нас като двама артисти беше ясно къде да живеем, защото в Щатите доста е трудно като артисти. В мой театър аз работих между 60 и 80 часа всяка седмица и вкарвах пари за себе си да има окей живот. В смисъл, че беше малко трудно сам. И с децата на път решихме, че няма как в А Щатите. тук? Тук сме окей. Ама как сте окей? Като изкуствата въобще не са добре финансирани. Тук Да, и всички това е- хора, но които това е занимават с свет- изкуство, са бедни. Да, това е световна проблема. Световен проблем, Нали? да. Но стандарт в България е по-малко от в Щатите. Стандарт По- на живеене. по-евтино е, По-евтино, да, да. по-евтино. Да, по-евтино. Добре, да, Ами обаче- истината е, че все още тези неща, които са осигурени като здравеопазване за децата и това, че много малко българи, които работят, умират от глад. Тоест не можем да кажем, нали, че живеем охолно, обаче не умираме от глад. И това е за повечето артисти е така. Дори и занимаващите се с независим театър артист. Но това беше друг причината да дойде тук. Защото, как да кажа, the scene, сцената за театър в София е много добре. Има тук много добри артисти, които работят в театъра и това е много здравословно. Здравословно е, да. И това Да. е професионален театър. Това, което нали, преди малко захванахме да Да. говорим, че и независимите проекти, и в последното мазе да идеш да гледаш театър, пак ще са професионални артисти, ще го правят. Да. Та шанса да попаднеш на нещо много компромисно, може би не е чак толкова голям. Да. Тоест, така, нали, като го слушам, това не е типичен американски позитивизъм. Има си всички проблеми, за които и тук сте Да, говорили и имаме, си да. знаем, нали, на независимата сцена и на държавната сцена и така. Въпросът е обаче, че нивото наистина е европейско ниво в българския Факт, да. театър. Американското ниво като цяло е по-зле от европейското. Да, наистина, това е театър, да. верно. Вярно е, да. Да видим, вие сте довели още двама души от вашия екип. Какво ще разкажат те за това изследване на сънищата? Много ми е интересно. И това са Богдана Котарева и Емилиан Гацов Елби, който пък е композитор на представлението ви.
Здравейте, вие пък как попаднахте в Паник Бутон Театър? Всичко започва съвсем случайно. Това са глупости. Въобще не е случайно. Ами, да, не е случайно. Аз поне лично се запознах с тях покрай един друг кастинг, който те проведоха преди Паник Бутон Театър. Там работихме заедно. Там много ми хареса работата с тях. Някакси все едно съм ги познавала и преди. Първо, че като хора много ми харесаха и после и с работата с тях. И всъщност после те ме поканиха за Дисонанс и така всичко стана. При мен аз за трети път работя с Василена. Всъщност ние имаме някаква история. Се запознахме във Варна преди поне 6-7 години. Да, се знаех от преди това с музиката, която съм правиш. Чужденец. Тогава визуално, да. Защото тогава съм търсила чужденци. Да, но всъщност, да говорим на английски. Да, но всъщност цялата работа е конструирана от вас. Тоест и текстът е написан от кого? От актьорите. От вас, двамата. Тоест, вие сте сънували, след това сте имали смелостта да говорите, да се опитвате да вниквате в тия сънища, може би да ги тълкувате дори. Тълкуването може би го оставяме за зрителите. Добре. То е много лично тълкуването. То не е... Психоаналитика ще ти каже, че знаеш лични неща на базата на сънята така е, но за теб. не, говоря, че няма общо с съновник, например, това, което аз въобще не вярвам. По-скоро за психоанализа говоря. Да. Говоря, че тълкуването всеки сам най-добре може също да си вникне и да си изтълкува нещата от себе си. Обяснете малко повече, защото не е толкова познат в България така наречения обектен театър, от който всъщност всичко е тръгнало май. От един workshop, нали така? Да. То всъщност всичко тръгна от една идея, както тръгват повечето неща, за тази изповедалност в сънищата и споделянето. От тази идея започнахме да мислим за стилистиката на представлението и всъщност колко е важен детайла и как в сънищата много често запомнеш обект, не запомнеш история, а запомнеш нещо, което е било пред очите ти или в ръцете ти. И тогава този стил обектов театър, който е малко познат в България, той е между кукления театър и драматичния театър, но не става въпрос нито за актьора като обект, нито за кукла, а всъщност за самия предмет, който заживява и е равнопоставен с актьора съответно. Така, то е странно животно. Ние и до сега не може да обясним какво е точно обектов театър, нали, като дефиниция. Различни са дефинициите, но се измества в представлението много често фокуса от актьорите към нещо от средата, което живее независимо от тях и което ги засмуква и им влияе. Така както и в сънищата се променя средата независимо от твоята воля. Да, защото тези обекти в сънищата стана някакъв ключ. И всичко около това обект ще се смени. Докато аз гледам в чашата, всичко тук може да промени в някакъв друг пространство и аз гледам и съм в друга ситуацията. И по някакъв начин това чаша беше ключ там. Един въпрос технически имам, извинявайте, но карахте ни зрителите всеки да си напише по една дума и да я пусне в една кутия и после моята дума не я изиграхте, от което разбрах, че всъщност вие си играете едни други думи, които ги няма в съндъчето. Това за първи път го чувам. Не, възможно е да не сме стигнали до твоята дума. И понеже моите бяха по-специфични, не помня и вече или какво да не беше. си ги чула, може. Или аз малко много внимавам, всеки чака своята дума. Или аз преди това ще го чета и казах възможно е това да е. Аз Скърцане с зъби, като видих дума на чужд език я давах на Нейтън, той да я прочете. И аз реших, че всъщност вие си ги пълните там едни листчета и те ви дават материал, но иначе си имате ваши си... Не. Компенсираме с втори шанс да гледаш и тогава вече твоята дума ще я изведем. С голям червен фломастър ще я напишеш, за да не я пропусна. Абсолютно. Да. Сценографията също много ми хареса, т.е. по-скоро може би костюмографията да се каже. Дело на наши художници. Радостина Тодорова.
Това сваляне на кожите, много такива хубави образи, запомнящи се много. Добре. Го гледаме така, защото за първи път го виждаме на толкова голям екран. Но сега на лаптопчетата сме си го гледали. Да. И това е много добра идея с тая материя. Аз не знам какво е това, но е страшно въздействащо, наистина. Да. Много ни хареса и... Ето го хепи енда. Хепи енда. Риби, Козирог. Да. Събраха. Сега ще чуем още една песен от Аризонска мечта. Любими на нас филм. Обаче Владо и Нейтън се оказа, че имат подистория, свързана с този филм. Ами, то всъщност подистория, не знам дали е подистория или е над просто история. е нещо, което е като мечта за нас двамата, закъсняла във времето, но все пак вече е реалност, а именно, че ние и двамата обичаме този филм. Между другото, никога не сме си говорили за този филм, но Явно се познавате имахме и от удоволствието да се срещнем на снимачната площадка с Лили Тейлър, която играе дъщерята на Фей Дънуей в филма, Да. която се самоубива нейната героиня, и там всъщност много въздействаща музика има и една страхотна сцена. Имахме възможност да играем с нея. Той даже в повече сцени. Аз имах една сцена заедно с Нейтън и с нея. С него, между другото, искам само да ти кажа, че винаги ми е много забавно, като се срещнем, защото аз започвам директно на английски, а той директно на български. И докато се усетим, така си говорим 5-10 минути. И после вече... Владо, освен, че не пее къде ли не и страхотно и какво ли, и какви ли не групи, сформирования, той много снима в американското Нейтън също кино. много снима, Нейтън също много снима. Отскоро обаче. Отскоро, Те но за... Да. Той ветеран. Думата Много ветеран, добър. знаеш ли? Много добър. Ветеран. Ветеран, да. Че как тя и на английски също. Да. И този с бялата брада, да. Страхотно. Не, бялата. Голямо Русичка. удоволствие ми беше да се срещнем не само на снимачната площадка с Нейтън, въобще сме се виждали няколко пъти и винаги е много интересно. Да, наистина той на сцената е много интересен. В това представление и двамата сте прекрасни. Много интересни в най-хубавия възможен смисъл. Добре, значи Аризонска мечта. Howling wind is whistling in the night. My dog is growling in the dark. Something's pulling me outside to ride around in circles. I know that you have got the time, 'cause anything I want, you do. You take a ride through the strangers who don't understand how to feel. In the death car, we're alive. In the death car. I let some air come in the window. Kind of wakes me up a little. And now that it's all over, all we've got is the silence. When your hand was down on my thing, it felt quite amazing. And now that that's all over, all we've got is the silence. In the death car,
we're alive. In the Death Guard. Да видим сега какво ще ви попита вашият изненадващ гост. Въпросът е за Много ми Василена. любим. За Василена е Как би въпросът. обяснила понятието от геометрията Как би ос обяснила на симетрия геометрията с ос на варен симетрия геврек? с варен геврек. Гого! И това е един ваш голям приятел и съратник, доколкото разбирам. Също актьор, който обаче не участва в представлението, но е бил той плътно участва много, винаги много. през цялото време до вас. И не само. Нищо, което правя аз, не минава без Гого. Той е колега още от Витис. Да, той е моят любим колега и ми помага за всичко, толкова колкото ми се иска и аз да мога да му помагам. Георги Георги Георгиев. Георгиев, Гого. Здравей! Здравейте. По Помислих какъв... си, че без мен ще мине. Как без теб? По какъв начин участват ти в този процес на сънуване? Защото те явно, аз си ги представям как лягат всичките един до друг и започват да И си сънуват. И някой записва. Репетирахме, да. И някой Трябваше и аз записва. да сънувам, но тъй като в този период нямах пресен сън, един стар споделих с тях. Един стар. Да. А случва ли ви се сън да ви се повтаря? О, да. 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 Какъв стар сън сподели Георги? Той е много дълъг, Моля но те. има Това ми е детска много интересно. площадка. Човек винаги си мисли, Като че, за или телевизионно време. че сънува ужасно обикновени неща, или пък, че сънува страшни идиотщини. Винаги е хубаво да сравни Аз, с някой. понеже си го възстанових за нуждите на представлението и го помня в детайли, но сега Да. ще го съкратя. Моля те. С едно колело карах, после се изкачих много високо по едни стълби с него. Влязох през една дървена порта. Тя беше на много високо, но долу имаше детска площадка с много деца. И аз не успях да затворя вратата и една страшна змия влезе. И аз имах огромна паника от това и се събудих. Библейски Това сън. е Наистина. вина. Така. Да, че допуснах при децата. При Юнг, за разлика от Фройд, змията няма да е сексуален намек, няма да е нищо такова. При него сънуваш разни неща, те са части от твоята личност. Нали, той така казва. Анимата, пък женското, пък мъжкото, пък... Това е много интересна въобще тема, но как това го превеждаме точно превеждаме на средствата на театъра? На достъпен за зрителя език. С хубава музика, нали, Елви? Да, с музика може би, защото... Музиката, всичко. Нямаш текст, за който да се скриеш, пиеса, герои, да си направиш там една характерност, нещо или въобще да се скриеш зад нечии други думи, чужди. За мен беше важно да има герой. Иначе, ако играе наистина себе си, аз съм в някакъв лудница, в който не мога да излеза, нали? Защото наистина всичко там е много лично. Излезе от или моят опит, или моите сънища. Обаче все пак това е пиеса. И беше много важно за мен да има това разграничение. Дистанция, Да. Иначе аз помня, имахме среща в началото с Елби, говорихме за идеята как да правим цялото и той каза, това е малко като терапия тогава. Аз казах, не, това не може да излезе като терапия. Не бива да бъде, Не бива, не. Ако публика дойде да види как аз оплаквам от живота си, така и нататък. Психодрама. Да, това не е Психодрама. интересно. И на мен, и предполагам на публиката няма да бъде интересно.
Затова беше важно Какви за ли мен. не? Искам да ви Просто кажа това- пък и друго. Да, извинявай. Плюс това накрая ще си решиш проблемите, то представлението няма смисъл повече да си играе, защото терапията е свършила вече. Не е ли консервативна българската публика по отношение на точно такива експерименти? Не ви ли се струва, че тя просто не е гледала достатъчно експерименти? Има едно на ум, мислейки, че перформанс, експериментален театър е непременно нещо лошо. Някакви хора си режат вените и има трупове на животни по сцената, защото и такива неща са се случвали на софийски сцени. Според мен в целия свят има и консервативна публика, и отворена. Разбира се. Търсеща нещо провокативно публика. Вашата публика до сега как се отнася към вашия експеримент? То може би ти много- си... Аз съм част от много тази различни публика. неща Мен беше се много чуха. приятно. Той всеки по различен начин го е преживял и много интересно после да дойде някой да ти разкаже той пък как го е разбрал. Съвсем различни неща. За мен тяхното представление, освен че с темата, която разработва, то има и така, как да кажа, качества чисто художествени. О, да. Визуални, звукови, театрални, актьорски качества. Поздравявам актьорите Да, и мои да, приятели безспорно. за играта в това представление. Така че той и по правилата на обикновения театър също Разбира съществува се. като Аз художествен казвам, че има продукт. предразсъдък към Има, да. независимите... Думата алтернативна. Да, альтернативни, особено сцени. пък ужас, да. И хората може би си представят нещо много такова едно неразбираемо най-малкото. Пък то не е. В нашия театър, в Паник Бутон театър, нашият как е слоган? Като Девиз девиз, не е нещо като push- мото. Мото е push with care. Push with care. Да, има две смисъл на това. Когато имаш паник бутон, Натискай, но внимателно. да, Или с отговорност. С отговорност. да, и това е за нас, към публиката. Ние искаме да правим нещо по-експериментален, обаче кой е чак толкова експериментален, че публиката няма как да влезе в представлението, какво правиме? Да усетят дискомфорт. Тоест не е била целта някой от публиката да усети дискомфорт. Или пък, нали, точно... Да ги скандализирате, да ги вадите от зоната им на комфорт, да ги мъчите нещо, да се чувстват... Да водим публиката извън това зона на комфорта. Не да бутнам. Но също интуитивно подхождахме. Има една нова школа да мисли за сънищата, който няма никакви връзки с Фройд и с Юнг. Това изглежда на сънищата като нещо, което е биологичен. И функцията е да приготвим за следващия ден. Като сънуваме, правиме връзки между нейроните в нашата музика. И работа на музика е да се появи света от нищо. Нали? Сега, когато сме в света, има импулси от всякъде. Звук, светлина, хора, жестове, всичко. Когато сънуваме, нашият мозък правим всичко от нищо. Няма инвенция, иначе... Да, и през това процес мозъка да прави асоциации. Например, ако видиш чаша, твоят мозък ще прави асоциации около чашата. Да. И това процес приготви ти да съществува в следващия ден. Тогава в това школа няма символи, Няма символи, няма тълкование. може ако искаш, ако обичаш, ако ти намираш Ако удоволствие, желаеш, ако да. желаеш, да. Но и това на мен лично беше много по-голям... Провокация. Провокация, да. Отколкото да играем Юнг или Фройд. Обаче, понякога, аз малко ще вкарам смешка. Давай. Понеже... Стана много научно. Стана много смешно, научно. Вече е смешно. Може добър осветител да развали всичко. Имам предвид. Исках да кажа, че... насочи сънуването. Да насочи с прожектор. Защото представлението, нали, гостува на Варненско лято и тогава се наложи аз да асистирам под формата на художествено осветление и разбира се, когато има адаптирано такова, нещата малко са различни и тогава музиката на Елби е по-важният фактор. Но Георги иска да ви поздрави с една песен по темата. Stars shining bright above you. Night breezes seem to whisper, I love you. Birds singing in the sycamore tree.
Dream a little dream of me. Say nighty night and kiss me. Just hold me tight and tell me you miss me, while I'm alone and blue as can be. Dream a little dream of me. Stars fading, but I linger on, dear, still craving your kiss. I'm longing to linger till dawn, dear, just saying this. Sweet dreams till sunbeams find you. Sweet dreams that leave your worries behind you. But in your dreams, whatever they be, dream a little dream of me. Yeah. Just saying this. Sweet dreams till sunbeams find you. Sweet dreams that leave all worries far behind you. But in your dreams, whatever they be, dream a little dream of me. Много ви благодаря. Браво, Георги! Всъщност той не е гост изненада, но ние си знаем, че може да пее много добре. Не ни изненада с песента. Знаем му номера. Аз гледах вашето представление в едно много голямо пространство в НДК. Това беше бившия клуб, така наречения дискотека беше преди, дискотека, всичко обединено в едно. Сега обаче го играете вече в Червената къща. Да, това е пак част от спецификата на представлението, да не свикваме много с едно пространство. Никаква уседналост. Да, да няма уседналост, абсолютно. Представлението ще има втора премиера, така да се каже. Ноември месец, цели 3 вечери ще го играем, така че сънуването е последователно в 7:30 в Червената къща. Като там е много интересно това, че салона е като една голяма стая. И всъщност това, което ти си гледала, този мащаб на пространството, сега пък ще го съберем в една сънищна стая. Което е добре, защото нашето желание за публиката да се чувства като те са в един сън. Че докато те гледат, това е техният сън. Ако сме в по-интимна стая, може да им давате и по една възглавница? Да, може. Одялът си. Пижама, да. Едно пижама парти. Няма да им се доспи. Не, в никакъв случай. Как... Благодарим за това уточнение. Всъщност това беше целта на Елби, да пише музика, приспивна музика, и хита на представлението е една приспивна песен, която той измисли за своето дете. Да, тя е реално песен. Спящото мече. Се казва. Тя е много хубава тая песен и ми се беше забила в главата много е сериозно. Аз дълго време преспивах с нея. Да. Тая песен. Да. Чак след това си вървях по улицата. Лайт мотива. Да. Спящото мече. Спящото мече. Над какво работите сега? И аз такива и си измислям всякакви ужасяващо глупави текстове. Но детето ги харесва. Над какво работите сега? В Panic Button започнахме един проект за бъдещето. Да. Ще работим от 100 години на... 100 години самота. Самота. Ама той не давал правата. Не, от
Няма да правим това като вдъхновено, представление. Мислиме на английски some solitude, например. Не 100 години. Няколко години, Точно, Мишо го... Веднага Мишо оцели. Това като инспирация ще работим от това. Започнахме да работим на текст, но това е за бъдеще. Може би още 1 година преди да излезе това. Прекрасно. Ти какво лично работиш? То всеки си има доста работа писта, и проекти, си има писта. И това е хубавото, че сме се събрали в Паник Бутон хора, които имат доста различни пътища и всъщност допринасят по този начин, много обогатяват. Аз правя почти винаги неща, които не знам как се правят, много са ми нови. Сега за първи път правя детско представление в Театър София. Браво! Да, и много се вълнувам от това, защото така аз започнах наскоро да ходя на детски представления. Открих по Малката русалка текст и премиерата също ще е в края на ноември там. Нейтън повече работи май в киното в момента. Да, малко повече, все повече, да. Елби? Аз работя 2-3 неща пак едновременно. То винаги така става, че известно време нямам работа, после успоредно правя няколко неща и сега живот и здраве работя за новия моят спектакъл на Мариус. И в същото време за едно друго представление в ДНК, също голяма доза експериментално, за срама, което трябва да излезе някъде началото на ноември. Отделно в момента се изживявам като звукар, правя музика за един филм, не знам дали трябва да го спомена, майче не, все още. Добре, надей, окей. Такива неща, малко като в това представление. Тънки звукчета и манипулация на... Една друга болна тема, звука в българското кино. Дано такива млади хора като тебе оправят тази травма. Имаме на тая тема. Богдана? В момента се решава. Стискайте ми палци. Стискаме. Да. Но иначе да. Тайни неща правим. Да. Аз повече се занимавам с преподавателска дейност в театралната школа Студията. Преподавам актьорство и музика и пея в няколко музикални формации. Прекрасно. Това е в момента. Знаете ли, че пак Юнг, този огромен ум, голяма личност, интелектуалец, какво ли не, на края на живота си казал, аз толкова много изследвах, толкова много се чудих, толкова много въпроси сякаш се зададоха. Основния не можах да му намеря отговор. Защо сме тук? Да. Защо сме тук? Може би, за да имаме свободата да правим това, което обичаме, като вас. Много ви благодаря, че бяхте в Нощни птици. Дисонанс за двама артисти и сънувай цветно, приятелю, лека нощ! Looking down at all I see, faded faces fill the places I can't reach. You know that I get you somebody. You know that I get you somebody. Someone like you. Lovers on the covers on the street. You know that I get you somebody. You know that I get you somebody. Someone like you. Someone like you. Someone like you.
die.